специално за сватовете Спас Бонет една хубава оригинална кабазурна. За тях 100 лева и от Иван Манекена 100 лева. Живи и здрави да са моите приятели. Селява да жив и здрав и бум рага да продължава. Бум
Рага! Живи здрави! От кой чу 50 лева?
живи и здрави. Потък селито 50 лева, живи и здрави. И тега от женска страна да станат хората на чорбаджиката. Имаме Динко и Асения Столева да са живи и здрави. Алио и Дида Столева живи и здрави. Какъм и Динка също 50 точки живи и здрави. Овече Мима и Шакир Бегани 50 лева ли са това? 50 лева живи и здрави. Съпругата на Здравко 50 лева. Динко и Мария Дегани 50 лева. Емо 50 лева. Живи и здрави. И Динко тичек от Боне Боне Боне. Динко! Само за малко. Има дар. Обкемал. Чакай сега. Това са от тебе, така ли? 50 лева. И отбрати от Кемал 100 лева. Живи и здрав. Ганчо и Виктория да дават 100 лева да са живи и здрави. Ангел Спас Болев, единствена за горски кашик специално. Поздрави! Че?
За австрийците, за цяла Европа, поздрави! И Стефка да окиро 100 лева да се живи и здрави. То прости, то прав, учте да я. Ja sam je rosiben. I mu rozjava Askoto. Oj, kaj je namao, kaj je namao. Ja vam te volim, tu
Специален поздрав за принцеса Ани и най-вече за хората с брадите. Ай! Чука, чука, ръка, дъдо, чука, чука, ръка, дъдо. Pozdrav se cijelo Sarinenge ko dansingi. 100% uzimate okaloto, na život odnosite slatko okolo, na pari i zakoli žive. И още 20 точки. Поздравите за специално за всички, които се борят за мистерията. За милионера, за милионера, за милионера. И за всички, които се борят за мистерията. Оба се казваш. Христо ще е махнала вече. Оба се казваш. И поздрави ме, не, не. Айде ми, не, не. Thank you.
Заманете се само. Яша, чек, чек. Thank you.
Пачо и Кадира също така се даряват 20, 40, 50 лева. Трабаналото семейство. Асен се дарява 50 лева. Ваня 50 лева. Анчо и Бонио 100 лева. Живи здрави. Андро и Сунта 100 лева. Анчо и Катя 50 лева. Живи здрави. Ема и Димо. Демо и Ирландия 50 лева. Живи здрави. Бат Иван 50 лева. Живи здрави. Златка е вече 100. Тина и Саша от Ирландия 100 лева. Неговия си 100 лева. Живи здрави. Цонка и Муста. Цонка и Муста 50 евро. Един хубав кичек за Ирландия 20 точки. Айде! Thank you.
да заповядам на нас има група Sweet. Група Sweet. Продължава кючека специално за група Sweet.
продължава специално за цялата компания. Ей, това е музика! Още 20 точки! Оригинални! Нашия приятел от Динко, 50 лева. Тими Търнър, 100 лева, живи и здрави. Кой кичек, брат? Не, нещо от оркестъра.
Живи и здрави! Чанков строй! 50, 100 лева! Живи и здрави! Филко и Диана! 50 лева! Живи и здрави! И така, заповядайте на дансинга! За вас кой кичек? Нещо по-бързо! Барабани да пускаме ли? Бързо!
и здрави. Чаде, смърша под топли. Да ви се личи. Добре. Испанска бабуча.
Хамбург. Ай,
20 точки. Всичко да продължава. Живи, здрави семейството. И така, още една пара от Батко Муси. За малко семейство и за цялата фамилия да бъдат живи, здрави. Оригинален кичев, колеги.